Слава бъде на Господа! Днес темата ми ще бъде в Божие Слово. Промяната в нас показва, че Бог живее в нас. Значи, промяната в нас показва, че Бог живее в нас. Ще кажа защо. Ние се живеем в тежки си времена сега. Виждаме, цените растат, живота поскъпва и понякога хората изнемогват. И хората казват, къде е Бог? Бог бъде така, че Бог обитава на високо свято място. Още там, където му се ръчна сърце и разкаян дух. Още повече Словото Божие казва, апостол Павел казва, че в него живеем да съществуваме Бог навсякъде. Но Бог предупреждава, че живот тия силни времена. Но ние трябва на основа на Божие Слово да продължаваме напред с вяра в него. Матей 11 трябва Словото Божие казва така. Дойдете при мен всички, които сте отрудени и се обременени, аз ще успокоя. Видите, че място, където може да дойде човек да получи спокойствие и мир, именно да е при Бога. Да е при Бога, да остави живота си в ръката на Господа, да се довери на Бога, да приеме Бога като свой спасител Господ. И днес той е този, който ще промисли всичко. В Йоан 6:7 казва така, този, който да е приен, никак няма да го върна, другия път така никак няма да изгоня. Сега дума, идейки при Бога, ние да такива, като сме, никой от нас не е съвършен в нищо. Всеки от нас узнава своите слабости, пороци, с които да е при Бога. Но Бог ни приема такива, като сме, стъпка в стъпка, прека ни започне да ни променя. И това е нещо, което прави го самия Бог. И не може вечният Бог да дойде в теб и ти да останеш същия. Това е невъзможно абсолютно. И да ги става една промена. Когато, така говори за лозата и пръщи, когато пръща на лозата, то не минава, има промена, има плод. Така и Бог идва в живота в нас, идва да живее в нас и неговото присъствие в нас ни води към реална истинска промена. Самото присъствие в нас. Така че това е важно да опамим на Господа, се доверяем на Господа, да оставим живота в ръката на Господа. И после в Колосяни, тук ще преждем стиха, ако ще се раздаем повече. Колосяни 3 глава казва така. И тъй, ако сте били възкресени на Христос, търсете това, което е горе, где седи Христос от дясно на Бога. Мислете за горното, а не земното, защото животът ви, защото умряхте и животът ви с Христос става в Бога. Когато Христос нашия живот се яви, тогава и вие ще се явите с Негова слава. Слава бъде, сте си много силни си така. Словото Божие казвам, ако си възкресен на Христос, сега дома, идейки при Бога, ние символично време на кръст, греховете с Него, да с Него. Казвам, Господи, наистина ти умреш нас, заради нас, ние умираме за този свят. Не искам да бъдем Твои. И какво е сесията? Сесията е, че търсите това, което е горе. Знаем, че преминава през много неща, но целта на християна е да търси това, което е Бог е за Него. Неговата воля за всичко. И когато преминаваш, когато се доверяш на Господа, стъпка в стъпка Бог ти дава определена мъдрост да определени неща и живота върви по-леко. И после казва така, мислете за горното, а не земното. Това си стига, което ще говорим. Сега понякога човек на тази земя, който живее без Бога, него живота и села да слуша към тази земя, защото това е живота му. И аз ще пи до сина дрехи, защото това е живота. И опитват се в периода на този живот да се доставят с определено удоволствие и да осмислят живота си ако как е виши. Обаче, за жалост не разбира същността на сътворението. Бог е злал човека и му е дал човека вечен живот, не само животната земя. Амос 5 казва така, потърсите Господи, ще живеете. Еремия 2:13 казва, и ще му търсите. И ще намерите, когато му търсите цялото сърце. И нещо, което тук много важно казва, животът ви е скрит с Христа в Бога. Това е много, много силно познание. Значи, живота всеки от нас е в ръката на Господа. И там е най-силното място. В Филипяните 20 апостол Павел казва така, защото нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме спасение. Значи виждаме, че Бог нам познава, когато дойдоха при него учениците му, когато беше изпратил дома по дома да вършат много неща. Те тогава казаха, Боже, Исусе, Твоето име, докато се покоряват, болно се изцеляват, стават много неща. Той тогава каза, не се радите тези неща, но се радите, че имате за нещата, имената. Има там, Словото Бога, че не сме граждани на небесното царство, граждани на небето, така. Защото нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме спасение нашия Господ Христос. И самия апостол Павел имал откровение за небето. Той бил занесен в небето в престъпление. И наистина, когато пише в Словото Божие, това, което е видял, той го пише от първо лице. Той бил там и го видял това нещо. И нещо, което каза много ясно. В Коринтяни, 1 глава, 9 каза така. Според както е писано, каквото око не е видял, ухо не е чул
Не чуеш се, нито хождал, всичко това е приготвил Бог си, като го любят. Значи няма как. Нито можеш да осмислиш, нито можеш да кажеш, небето прича да това или това. Няма как. Библията казва, че живота на тази земя е като сянка. Сянка като сянка е нещо неясно. И няма как да свалим небето с тази земя с някакъв аналог. Така им сега в небето ще има само мешани скари, там ще има само 300 апартаменти с големи работи. Не, това са чакват с тази земя. И нещо, което тук няма нещо, което да сравним. И каза така, всичко това е приготвил Бог за тези, които го любят. Значи виждаме, основната причина е това, което приготвил Бог за тези, които го любят. Тези, които наистина са Него, тези, които са го приели, тези, които са доверили. И каза на нас, Бог откри това, чрез духа, понеже чрез духа издира всичко, понеже даже и Божи дълбочини. Че Свят Дух Бог ни дава откровение, за да разберем тези неща. Самия Исус каза Словото Божие, дома на Самин има много вътрешта. Аз имам да приготвя място. И като да правя място, ще дойда да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Колко ще са послания от Господ. Това нещо пише в Библията. Има много неща, които се казвали във времето. Като почнем да пишем Библията, Стария завет казваха неща, които се стръкват в Новия завет. Когато ще заминаш, казваш, човек аз Свети Дух. Виждаме после дали духа. Вече Словото Божие стъпка в стъпка ни разкрива небето. И знаем, че имаш много неща, които се случили, имаш неща, които предстоят. И това е което предстои. Господ дойде в църквата си. Кога ще стане? Кога ще стане? Бог знае го. Това се е Бог, разбира се. В Словото Божие каза, звънни чести конези са нашия Господ Христос. Така че да се на Господа. И сега в Филипян 1 глава апостол Павел каза така, че за мен да живее Христос, а да бъде придобивка. Но ако живее в тялото, това значи и така, що да избере, не знаем. Съм натясно между двете, прилежим желание да отида и да бъда с Христа. Защото това би било много по-добре. Но остана с тялото е много по-нужда на вас. Така просто това казва, вижте, така са натясали между тези неща. Искам да отида там в небето, да бъда там, да бъда така. Сега после това почете посланията му, видя после. Той е претърпял толкова много неща. И бой, и бил и преди като умрял. И после много неща, там в Коринтия съм пишка, бях на ръба на смъртта. Но въпреки това, като така, аз не се отчаявам. Остава в ръката на Бога. И защо? Защото той знае къде е живота му. Живота в ръката на Бога. И знаеш, какво да става, няма проблеми. И такъв колосен си, само така много интересно казвам. И тъй, ако се били, възкресение заедно с Христа. Това е въпрос на, как е, избора на самия човека. Кой избира? Сега, разбира се, съживението става от Бога, не от човека. И човекът не може да съживи само себе си. Но нашата част е да се върнем при Бога. Помните как блудният син, когато се върне при баща си, баща му пригърна и каза, този мой син бе мъртъв и оживя, изгуби и се намери. И това става тогава, когато не се върне при Бога. Но това е избор. Избираш да живееш и да останеш мъртъв в света. И всеки един човек, без значение, нали, колко в този свят е поставен или е достигнал до някаква висота, или е в греха, или е в Христос. И така, това е избор. И още в Стария Завет, когато Бог върна на Адам, той му каза, поставам тук в Едемската градина, дай му заповед и каза, това преди, защото ако се грешиш, ще умреш. И малко по-късно Ева Бог е създаде и не пише колко години са живели заедно, но Филип решиха двамата се грешат. Се грешиха и сестрите, кой ще? Сестрите вече се грешиха и Словото Божие казва, че чрез тях греха преди цялото човечество. Всеки един човек си Адам и Ева е грешен по природа, по това, че идва от тях. Някакъв от хората ми казват, маско съм виновен, че Адам се грешили. Но ти си виновен, ти идваш оттам. И твоето път е генът ти е грешен. И Словото Божие казва така, как че си един човек греха света и ще греха смъртта, и по начин смъртта мина в човеци, понеже се грешиха. Виждате, така смъртта казва, не човец, който се грешиха. И в Римляните 20 сега така, понеже се грешиха, и никой не заслужава да се прославя пред Господа. Няма никой, може да каже, Господи, аз съм по-добър от другите, едва не заслужавам да бъда в небето. Не. Небето заслужаваш да дойдеш тогава, когато приемеш Христос и когато започне нов живот. Но като цяло, ако човек не се покае, остава греховете си, не ще получи заплата на своя грех. Римляните 20 си казва така, че заплата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христос нашия Господ. Колко е радикално. Сега, Божие Слово не говори ясно да това видят човеци. Вярващи, невярващи, правилни, неправилни, лоши, нечестиви. Виждате, когато става дума за вечността, там няма, така, малко да вярваш и малко, може и така, едва не по втора начин да влияе. Там не става така.
Откровение 27 така. В небето не ще влезе нищо нечисто. Ако нещо има, което трябва да се промени, то трябва да се промени тази земя. Там пък няма да има време за промяна. И тук Словото Божие каза, ако сте били възкресени заедно в Христа. И това е условието, което сега тук дава обяснение. В Колосяни, кой е станал с нас? За какво говори тук? В Колосяни 2 глава, 12 стих, така. Погребани с него в кръщението, в което бяхте и възкресени с него. Виждаме, че с кръщението ние умираме за този свят. Умираме за който сме били. Нашето минало. Аз умира там чрез кръвното кръщение. И вече възкръсваме за нов живот. И в което бяхте възкресени с него, чрез вяра в действието на Бога, който го възкреси от мъртвите. И вас, които бяхте мъртви, чрез прегрешението си и невръзното цяло възкресителство, вас са живи с него, като ще ви представим. Виждаме колко ясно наказвам. Значи умираме за стария човек, възкръсваме за нов човек. И вече Бог нас съживява. Дава нов живот в Христа Исуса. Във 2 Коринтяни 5:17 казва така. Ако е някой Христос, той е ново създание, старото премина и всичко става ново. Ефесяни 2 глава 1 си казва така, да обясняваме точно как става вижте. Всеки от нас, без Бога, е мъртъв в греховете си. Това е самата истина. Може да е много добър, да е много добър човек, може да е добър родител, може да е добър съпруг, може да е добър в много неща, но като цялото е мъртъв, природата му е мъртъв. И са живи вас, когато бяхте мъртви, чрез вашите престъпления и грехове. Аз съм че всеки човек без Бога е мъртъв в греховете си. И когато е при Бога, ще се става една корена промяна. И така в Ефесяни 2 глава, тук има сили, които са много силни. Казва така, Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата си любов, с която не възливи, даже когато бяхме мъртви с престъпленията си, са живини заедно с Христа, по-благо спасени. И като се възкреси, сложим да седим с Него в небесни места, в Христа Исуса. Вижте колко интересно, някой ще е добре. Как може да бъде хем в небесни места, хем тук? Как може живота да бъде с Христа? Христа пак казва на своята земя. Вижте, има нещо, което е, представете си, църквата е Христово тяло. Ние сме част от това Христово тяло. Главната църква е Христос. Там, разберете, че ние сме част от Христовото тяло. Да, на тази земя се виждаме все още наистина плът. Или свой път, който да зарим. Но разберете, като цяло ние сме в Христос. В Словото Божие, Коринтяни казва, че ние сме храм на Бога и вече не сме свои си. Вече има нещо, което Бог прави в нас. Прави нови създания, ставим нови хора и за ти Словото Божие казва, дава виност. А ние, като го приеха, Бог даде право да се нарекат Божии чеда. И вече като Божии чеда, всеки от нас има вече амбицията да живее нов живот, да показва този, който вярва. Ще ви казвам, защо аз толкова говоря за промяната. Няма как дори Бог този живот и да бъде същия старе. Няма. Ако си същия начин, Бог няма там. Словото Божие казва така. Тъй, защото, както Христос бе възкресен от мъртвите, славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Защото ако сме съединени с Него, че смърт подобна на Неговата, ще следим и ще възкресим подобна на Неговата. Тук говори да е едно бъдещо време. И наистина става евентуално дава една надежда, че този, който възкреси от мъртвите, ще възкреси нас. И какво е следствието от това? Защото така, търсите това, което е горе. И да търсим Божията воля и Божия план за нас. Това е важно сега. Не става дума, че едва не сега ще търсим с микроскоп какво има Бог в небето за нас. Небето Словото Божие казва, че има нещо, което Бог прави за нас. Въпросът е да търсим този, който не е въззивал, този, който дай себе за нас и този, който има промисъл за нас. Еремия 2:11 казва Словото Божие така. Аз знае мислите, които мисля за вас. Мисля за добро, а не за зло да дам бъдеща надежда. А Исаия 55 глава, 8-10 Словото Божие казва така. Моите пътища, всеки праща пътища. И то моите помисли, като праща помисли. Колкото е високо земята от небето, толкова са високи пътища помисли. Значи виждам, че има разлика между това, което си мислим ние за живота си и това, което мисли Бог. Въпросът е да кажем, Господи, доверяваме се на Тебе. Ето, ние на тази земя имаме своите мечти. Нормално човек без Бога има своите мечти. Но когато приеме Господи, вече разбирате, неговите мечти остават на заден пал. По-добре да каже, Господи, нека бъде Твоята воля. Да, имам желание за това, но Ти бъде с мене. Ти Словото Божие казвам, търсете първо Него царство и Неговата правда, всичко останало казва, ще се прибави. И тук сега Словото Божие в Филипей казва така, едно предупреждение. Става мнозина, за което много път съм казал, а сега с това ще казвам си, хората като врагове на Христовия къс. Чият свет не е погибал, чието Бог е коремът и чието хваление е това, което е срамотно, което дава това на земните неща. Нашия ум не трябва да бъде ангажиран с този свят. Сега в този свят хората не са някой път. Словото Божие казва, нека са чуте и къде ще да пазарувам, това ще направя, това ще правя, ще търгувам. И правиш сметка за години напред.
Една, две, три, пет дни напред. Обаче не знаеш отношение, какво ще предложи. Живота е врагата на Господа, така че Словото Божие като псалника, вашия живот е като педия, като парка, днес време отрева. Просто, когато се говори за човешки живот, е нещо меморието пред Бога. Но ние за нас стои много. И знаех за това, за много, и се опитаме начин това не, да го използваме по най-разумен начин. А обаче без Господа не става. Словото Божие казва, мислете за горното, а не за земното. В Притчи 27 казва така, нашите действия са следствие от нашето мислене. И казва така, как се мисли човека, такъв е той. И не сега така. Сега в човек прекалено много мисля неща, които той иска да ги има. И почва се прекалено, то искам. В Притчи казва, както Ада няма света, така чуеш, ако няма света. Си искаме повече и повече. Като ти мисля, какво ти сега? Кому трябва човек? Прехрана, облекло и покрив какъв на глас. Много да се казва Словото Божие. Но ние почваш искаме все повече и в един искайки много неща, пропускаме най-важното да простим Господа. Сега нормално е, Петър казва на Словото Божие да казва така, уважаеми възлюбени, живейте като пришелци и жреци на света. Хора, които преминават, се минават. И значи хора, които вземат за къде по-томе. Сега преди малко, ако питаш един човек, който не вярваш, какво е смисъл човешкия живот, той ще каже, той напоите. Има своите наистина концепции за живота си. Това ще направя, това ще направя и цяло живот ще има какво да прави. Обаче видим, когато човек се срещне Господа, сега, коя е концепция? Концепцията ми е да се на Господа да бъда с Него. И кажа, да бъде твоята воля, за живота ми. И има голяма разлика, защото вече виж спокойно, знаеш, че твоята е в Неговата ръце. И когато да става при тебе, знаеш, че той няма да забрави. Защото той го обещава в Словото Божие. И дали в Римлян 14 глава казва така, Римлян 14 глава, казва, защото Божие царство не е ни пиене, но правда, мир и радост на Светия Дух. И така, защото никой от нас не живее себе си и никой не умира себе си. Понеже ако живеем, за Господа живеем. И ако умираме, за Господа умираме. И тъй, живеем ли, умираме, Господа не сме. Апостол Павел казвам, какъв е проблема, казвам? Дали утре ще бъде тук, да няма да има. Проблема е, че всичко е прегата на Господа. И той сам за себе си пише в Словото Божие за своята вяра, ако мога така. В Коринтияни 4 глава казва така, за ние се безсърчаваме. Но ако да тлее външния човек, пак вътрешния всеки се подновява. Значи, ако е важно, е това, което вътре в нас. Сега, вижте каква разликата. Докато човек е света, той си гледа своята мъжност. Да излизаш добре, хубави дрехи, симпатичен да е, колко се може да впечатлява хората около себе си. Обаче, Бог казва, че не е това, което е важно. Важно е това, което става пред тебе. Помниш фарисея, на който Исус беше поканен в един дом на един фарисей. Тогава той нарушил да си умира ръцете там според техните правила, ритуали. И те казаха, как може да си умира ръцете? И той каза, вие чистите външна чашата, а вътрешно е пълно с гребеше насилие. Чистите вътрешно, всичко ще бъде чисто. Тук аз съм говорил, че това, което трябва да променят, което аз съм себе чух, започва отвътре навън, не отвънка навътре. Сега фарисеите отвънка дреха много набожни, много добре. Бяха супер, обаче вътре бяха коги и празни. И той каза вътре пълно гребеше насилие. Сега, и тук в Словото в Колосяни говори за положението им пред Бога сега. Ние сме Божии сам. Това е несъмнено. Това е говорено. И сега, каза, умряхте за този свят и за греха. Значи, виждам тук, когато кажеш умреш, това значи загърбваш изкушенията, забърнеш своето минало, загърбваш своя грех. Значи това е важно, това е решение, което тя да вземеш за себе си. Иска да направи на кръста, но от тебе зависи какво ще бъде това отношение към твоето минало. Сега Словото Божие каза, ние си Божии сам. В него го приеха, Бог да е право за бъдещето. Така и така. И после каза така, животът е с Христ Христа в Бога. Виждаме, това е най-сигурното място. Живота не е преката на Бога. И после Словото Бога каже, ние сме Христово тяло и поделно част един от друг. Това отново става от Бога към нас. Когато сме част от Христово тяло, ние че не сме точно това, което Словото Божие каза за нас. Ефесяни 1 глава, тази 20 тук представя Христово тяло, а глава това тяло е Христос. И казва така. И всичко покори под носител му и постави го да бъде глава на всички на църквата, в която е неговото тяло изпълнено с пълнотата на този, който изпълнява всичко на всички. Значи ние сме част от църквата, част от Христовото тяло, а глава на това тяло е Христос. Слава на Господа. И това е наистина, но и после обяснявам още повече, като казва, че ние сме части в Христовото тяло и поделно части един на друг. Това говори колко наистина никой човек, християнин, не е само за себе си. Всеки е някъде в тялото Христово и добре човек не се винаги там, където е,
да следи на Господа с това, което Бог му дава. И Словото Божие казва така. Така и ние мнозина сме едно тяло в Христа, а сме части, всеки от нас един на друг. И това е много така, става много силно. И после казва така, защото както има много части в едно тяло, а не в части има тя съща служба. Днес ще могат пастори, служители, проповедници и дякони. Всеки не в Църквата Божия върши това, което е необходимо. И всеки вярвам, че всеки не е полезен тогава, когато върши това, което Бог има за него. Сега относно променя живота, в Словото Божие казва така. Няколко ще ги прочета в Колосяни, казва така. Те тръгва от 50 така, Колосяни. Затова омъртвете природните си части. Виждам тук, че говори за нещо, което трябва човек не са. За реакцията на самия човек, когато приеме Христос. Омъртвете природните си части, които действат зевята, булство, нечистота, сласт, зла пощявка и сърболюбие, което е дълбоконство, поради които иде Божия гняв върху рода на непокорните, в които вие някога сте ходили, когато живяхте в тях. Но сега отхвърлете и вие всичко това, гняв, ярост, злоба, хулене, самотно говорене от устата си. Не се лъжете един друг, понеже събеки вече стария човек, злата му и се облики в новия, който се подновява познаването на образа, този, който е създал. Дето не може да има грък, юдеен, обрезан, необрезан, барвен, скит, роб, свободен, но Христос е всичко и във всичко. Слава да бъде. Господи, виждам така. И аз ще казвам истина. И не апостолът може в Римляни 6, апостол Павел казвам, считайте себе си мъртви към греха, а живи към Господа. Вече това е нашето отношение към не там, където се били отвън там, напротив, не бяхме там, вече нямаме общо с това, което са били. И семейният живот на човека показва реално къде се намери. Ще казва, защото има хора, които са били в едната крайност на живели са в този свят, според този свят. Когато повярват в Бога, стават нови хора. Почват нов живот. И хората виждат това и в живота им, който живеят самите. И самият живот, който живееш, показва реално, че Бог живее в тебе и Бог прави тази промяна. Сам човек не може да се променя. Промяната е от Бог самия. И после казва така, да не целува греха, вашето така смъртно тяло. Греха да не целува. Това е отново зависи от нас, на кого даваме място в живота си. И тук сега, даже в Словото Божие, така даваш някои неща, които са силни. Галатяни 5 беше ти каза така. Ако са Христови, разпъни са плътта, заедно страстите и похотите. Тук говори, че за решение, в което не сте казали, не ще бъдем Твой Господин. Въпреки изкушенията, аз се говорих как Йосиф. Йосиф как беше изкушаван жената. Няма за аз, няма за жена му, на мой Бог. После имаше развитие, което беше добро за него, да беше затворен, но си ми кажа, че не трябва да бъде на Господ без речение, който се не е оттам с нас. И това трябва да се нашето отношение към всичко, което става. И при писание тук Словото Божие казва така. И писание 5 глава, от 3 до 5 глава, и назад така, тук е относно новия живот. Блудство и всяко нещоста се сърбливие, да не се споменат между вас, като причина светии, нито самотни или празни приказки, нито подигравки, които са неприлични неща, но първо благодарение. Защото добре знаете това, че никой блудник или сърбливец, който е поклонник, няма средство в царството на Христа Бога. И сега тук говоря дали не бива се участие на тези, които плачат такива неща. Да, човек не се трябва да разбира, че освещението е важно. Важно е, защото самото освещение говори, че за новия живот, който живееш. Стъпка, полека, става промяната и тази промяна става от Бога, но не и без наше участие. Сега, ако човек само стои и казва така, аз чекам Бог ще ме промени. Не знам какво ще да се промяна. Бог да потика към промяна. Той дава сила чрез духа, но ти трябва да имаш, да има и твой час, да кажеш, Господи, да искам да ме променя. И тук в Словото Божие казва така, понеже това е Божията воля, вашето освещение, да знае всеки от вас как да държи своя съд, свят си почет. И да не пристъпва никой да порежда брата в това нещо, защото Бог не ни е призвал на нечистота, а на святост. Той, който отхвърля това, не отхвърля човека на Божия, който не дава святия си дух. Слава да бъде на Господа. И наистина трябва да разберем, че наистина Бог желая всеки от нас, който е след Него, да завери път с Него и да има така в себе си желанието, наистина към тази промяна, да може наистина стъпка в стъпка, това, което е Бог за нас, да го види в самите нас, Христоподобния характер. И Словото Божие казвам, отварете всичко това. Значи, човек, някой ще казва, как да спре с греха си? И след това Бог казва, отварете, значи той дава сила за нещо. Това не зависи само от нас. И тук даже обяснявам накратко, ще обещам. Каза така, като отхвърлите лъжата,
Говори всеки ближния си истина. Значи между да послугваме, па да говорим истината. Може да го правим това нещо. И каза така, що сме част един друг. Гневете се, без да се грешавате. Слънце да не разявяването им. Нито да давайте място на дявола. Който е крал, да не къде вече. А по-добре да се труди, като върши сърцето си нещо полезно. За да има, да отделя този, който има нужда. Никак гнила дума да не излезе от устата ви, но това, което е добро, и не скърбете Светия Божи Дух. Всяко огорчение, гняв такова, да излезе от вас, а да бъдете благи, милосърдни, прощавайте един друг. Виждаме, има всяко тяло от пълно от нас. И всеки във времето разбира къде му са гнилите ябълки, защото какво макар нещата, които те се променят. Това, което не е добро, може се Бог да премахне от тебе. Да след това да даде новия човек. Словото Божие не е празно. Каза, понесе се велики стария човек. Стария човек е това, твоето минало. Новия човек е това, което е настоящето твоето бъдеще. И това става вече словото Божие. Новия човек се подновява всеки ден. Подновява се кога? Когато четем, когато се молим, когато общуваме, когато преведем в Господа. Не па словото Божие дава една притча там. Позната е пръчката. Когато пръчката е на лозата, няма проблеми. Когато е вън от позната, става страшно. Така че християните трябва да знаят къде се променят и до тогава, когато не си минал в лозата и когато наистина се оставим, наистина той да не води. И подновяването, примерно, той Камер беше попел на седмица, да се съобразяваме с този свят. И това е нещо важно нещо. Защото света, ако гледаме сега, светът си своите мечти, има свой път, който да върви. И ако ние оставим този свят да навори нас, няма че ме подобно на тях. Но Словото Божие казва така, де се влезе с този свят, но преобразявайте се чрез обновяването на ума. Обновяването на ума става чрез Святия Дух и Словото Божие. Ако човек не чете, ако не прибъдва в Господа, той ще мисли като този свят. Ще бъде един религиозен човек, като бях фарисеите. И казва така, запознайте от опит, че той е Божията воля, това, което е добро, благородно и съвършено. И сега, промяната в нас показва именно, че Бог живее в нас, което е важно. И колко повече наистина вървим с Господа. Учете се казва, претърпявайте един друг, прощавайте. Всичко това, което става да върши да става с любов, с истинска искрена любов. Наистина, когато се прощаваме, когато се претърпяваме, когато пребъдем Господа, всички неща, които подадете на Христа, реално с нас, стъпка в стъпка, полека, все повече и повече, Бог наистина се пробизава в нас. И Словото Божие казва наистина тогава, Бог иска да ви, аз така много пъти си казвам, когато става дума изпитанията, че се в Стария Завет каза, като през огнена пеш. Всеки ден се виждал как ставаше на огън и когато се разтопи, отгоре остава мърсвията. Макаш мърсвията остава вече по-чистия метал. И когато хубаво е този, който наистина, който стопари, на който прави това нещо, като погледне, да види себе си като огледало в свеща. И целта на моя Христоподобие е да причаме на Господа. Живота, който живеем, обходата, който показваме, думите, които говорим, отношението, което имаме, да показва Христос на наистина практика. И Бог да благослови. Слава.